начин, разбирате ли? Така, не, аз ще си кажа. Идвете се тук, ще го кажа. Да се слушам. Дайте да се слушаме, дайте да се изкажа. Таня говори ръцете, които бяха кастрирани и представете си след 2 седмици умъртвени, както тези, които видяхте в клипа. Умряха ми в ръцете, а едно от тях умрях 3 часа, борейки се в симва за живота му. И пак ми умря в ръцете. Това са кучета, които гледам година и половина, всеки ден ги храна в гората. Няма дъжд, няма всеки Божи ден. И те бяха отровени. Може да кажа, само един момент ще ви дам думата и на вас. Един момент ще ви дам думата и на вас, седнете. Да мога да се изслушате един който. Сега, чакай само, Таня, чакай само малко. Те първо мрежа, естествено, които са били кастрирани, след това са били отровени. Пак ли сме ние възможно? Аз не казвам, че сте вие, господин Петре, но е някой, който върши тази услуга. Казвам, че е някой, който върши тази Първо и кастрираме кучетата, след това нареждаме някой да дойде да ги отрови. Това е несериозно. Аз казвам, че някой, не сме който ние. върши тази Не можем ние услуга. да работиме, да ги кастрираме и след това да ги отровим. Не сте вие. Кажете ми какво направихте в случаите, където бяха отровени. Може ли да кажете? Може би само аз да отговоря на госпожа Грозева, защото ситуацията при госпожа Грозева беше следната. Кучетата й пречеха на хотел Инфинити. Собственика на хотел Инфинити даде на госпожа Грозева пари да си кастрира кучетата. Не. Няма пример да ги кастрирам безплатно и след това много удобно от 20 кучета. Ние отидохме на място. Ние видяхме трупове. Кои вие? Беше само вие. Аз и Радка. Кои кучета прибрахте? Лично съм си ги загробила и лично съм си ги... Сега, съм се погрижила за тях. Кажи ми къде са загробени кучетата от Инфинити. Искам да ми кажеш къде са загробени кучетата от Инфинити. Искам да всичките тези хора да ни заведеш там. Казахте си, че се забравяме да ги А не искам да ме заведе къде са загробени кучетата. Аз ще ви заведам. Заповядайте, дамата си. За протокола откъде сте? Един въпрос имам. Да кажем, вие сте кмет и вие управлявате тази община и тази територия. Виждате от години, че някой, вие не сте, след като кастрирате, да предположи в най-добрия смисъл, че не сте. Какво направихте за да установите кой трови? Че не сте. Естествено, че не съм. Окей. Преди малко видяхте, кастрирали сме. Не е бездействие. Господин Петър, въпрос е, вие имате полицай, вие сте тук този, който сте таткото на този район. Какво направихте да установите кой трови? Може бихте ли му обърнали внимание? Той утре ще хвърли отрови, ще отровите се. Дами, може ли да ми обърнете внимание, вие, които отговаряте за кучета? Нека да видим, просто да няма хаоса и нека Какво направите за тези хора, да се съберем сега, събрали така, Само да завърша, ще дам думата на Славка. Действително, проблемът в протеста е на лице. Уважавам. Казвам го още един път отговорно. За това деяние, което е грозно, което е неприемливо и не го приемаме. то е престъпление. Е престъпление, не го приемаме. Не го приемаме. Но по някакъв начин ние да сме виновни в това деяние, казвам категорично, че не сме. И вярвайте ми, този грях не е на моята глава. Тези, които направиха, слушайте малко, тези, които направиха този проблем в Велинград, постигнаха ефекта. Ето, в момента има протест, във всички социални мрежи съм най-черния и най-обиждания, че аз съм човека, който трови кучетата в града и това особено в центъра. Не в Лъжене, не в Каменица, а на центъра. Сега сме се събрали, нека да има малко... Един момент само да ме прекъснете. Искам да дам думата на Славка, защото и тя Славка доста труд хвърля в тази посока, ако можем по някакъв начин ние да съдействаме, защото ние днес също отделяме време и средства и хора да решаваме проблема. Но както виждаме проблема,
не само в община Велинград, много от съседните общини А какво постъпват ще по стане, начин. ако примерно не намерихте решение и след един месец обявим мащабен такъв протест? Защото ние днес ще говорим проектно заключение. Неизвестен извършител. Какво правим сега? След следващото утре трябва да се свършат работа. Те ги вършат работи вече 10 години. Тогава следващия протест ще е пред МВР за тяхната несвършена работа. Точно Нека Славка Слава. колективен сигнал към Славеста. Ще се опитам да го прочета и ако всички сте съгласни с точките, ще го предам лично на кмета и те ще имат време да отговорят на всеки един от подписаните въпроси и искания. 3 страници, не знам дали ще успеем. Така. Имаме време. Опис на случая, не виждам какво трябва да описвам. Датите са ясни. Между 7 и 9 в центъра на Велинград установени множествено случаи на животни с симптоми, характер за остро отравяне. Така ли са нещата? Така е. Имайте преди само изяк, ще прежвества Славка. Има не само опасност за кучетата. Може да постраде човек и дете. Правно основание. Няма да четем правните основания, на нас са ни ясни. Искания във връзка с конкретния случай. Настояваме за незабавни действия по установяване извършителите. Искаме да се работи в пълната логика на закона от сигнал до наказание. За целта настояваме за следните видове действия, които да започнат веднага. Също така настояваме институциите да осъзнаят, че няма как да се оправдаят с единичен случай. В града липсва ясен план за овладяване на популацията на бездомни, както и ефективна реакция по сигнали. Това липсва. Превенция.